Възлагам на Томислав Дончев, който ще ме замества от утре, тъй като аз излизам в отпуск, имам да си свърша много работа и в партията, а и да подготвиме добро правителство, това отнема време, а не искам да нося две дини под една мишница. Искам да си свършим работата качествено. В 9 часа искам да депозирате в деловодството на парламента плана за възстановяване и ако искат да го приемат, ако искат да го отхвърлят, ако искат да го надградят, ако искат, тъй като Томислав Дончев е събирателния образ на този план, може да го разясни на всеки, който пожелае. Ако искат да си направят нов план, виждаме, че новите лица в кавички не са никак нови. Нито Вигенин е ново лице, нито Атанас Атанасов е ново лице, нито Татяна Дончева е ново лице, нито Майя Манолова е ново лице, нито Корнелия Нинова е ново лице, нито Христо Иванов е ново лице. Някои са просто добре забравени стари лица. Аз се възхищавам на младите хора, които се бунтуват, които искат по-добър живот, които са недоволни, защото искат все да е по-добре и по-добре. И моите деца са такива. Но съжалявам искрено, че те бяха използвани от платените протестъри, защото имаше и енергия, имаше и млади хора, имаше такива, които действително искат да се променя държавата непрекъснато. Именно тези хора генерират енергията, генерират промяната. Но те бяха използвани, за да може тези стари муцуни отново да се намърдат и да вземат държавни коли или да са в парламента. Така че, колега Дончев, отнесете се възможно най-сериозно утре по тази тема. И ако ви трябва, знаете къде да ме намерите, имаме си централа. Ще поработя сериозно върху партията и новия кабинет, за да можем на нашите избиратели, на тези, които ни поставиха категорично на първо място, а не на шесто или пето, както най-гласовитите в момента са, близо двойно победихме БСП, трябва да дадем и визия как ще изглежда един нов, балансиран евроатлантически кабинет. Както ви казах и миналия път, аз не мога да бъда ябълка на раздора. След като така са пожелали, виждате, отказах се от депутат, от премиер, ще работя с цялата си енергия по тази тема. Истински съжалявам, че още първия ден има излъгани очаквания, защото се говореше много усилено за искане на мажоритарен вот. Даже беше наречено, че отказа от мажоритарен вот е като държавен преврат, ако паметта не ме лъже. Затова ние си внесеме доклад за мажоритарни избори и ако искат да го приемат. Но съжалявам, че тези, които няколко години говореха само, че това е най-важното мажоритарни избори, сега ще се плъзнат по една плоскост, запомнете, популистка, да направиме субсидията на политическите партии един лев и да вкарат цялата политическа класа в ръцете на олигархията, на тези, които във всяко интервю не пропускат да кажат, че са платили протестите. Не го казвам аз. Те го казват, че са ги платили. Така че това съм убеден, че ще стане в парламент. През няколкото дни, които още ще бъдеме кабинет, всеки да си изпълнява ангажиментите и пожелавам, разбира се, успех на новия парламент. Това са опитни хора, много пъти са били в този парламент, много, много пъти, много години и много преди мене. И много преди мене. Както и госпожа Капон, както и много други.